хера, не. Не. Ами хора, кучето ми не ме оставя на мира. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в след... Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за отстъпки в OZON.BG Yardes. А сега, да започваме. Опа, тази дама е на фризьор. Какво и направи, бе, човек? Ужас! Въпрос към момичетата. Какво бихте направили на фризьора си, ако той ви направи това нещо на косата? О, виж го, спокоен, спи, прасето. Стани, има африканска чума, бе. Ставай да бягам и ще трепат българите. С ток ставай, бе. Ставай да бягам от тази държава, като ти не. Айди, бе, ставай, бе. О, коте, който мрази да се къпе. Знаете ли кой друг мрази да се къпе? Ето това чудо. О, вижте ги какви са сладки. Майката е с жълти очи. Еха! Какво е това? О, не. Ще има пранк. Ужас! Baby, baby, your mom's home. Come on, you have to do the dishes. Мале, това беше хем болезнено, хем си изпусна храната. Ужас. Знаеш кой е измислил бирата, брачет? Не. Знаеш ли кой е измислил? Ти знаеш ли, брачет? Знам, бе. Кой? Този, който е измислил ракията, като се събуди от сутринта. Добре, добре. Ао, не. Това сме го гледали хиляди пъти, само че за първи път в кола. Майко мила, съсипа колата! О, не! Ужас! Ужас! И това го е направил в колата на баща му. Защо съм нямала приятел? Защото нямам нужда. Аз обичам себе, обожавам себе. Ох, тетка, ще взема, аз не мога да шлепя себе си. Аз всеки, като погледна в огледалче, си към... Моле, какво красота, какво прелест отново! Какво имаме тук? Що за човек си ти? Това искам да го видя още веднъж. What? Това е наистина странно и плашещо. Вижте какъв змейски език има тази. Аз като си сплезам. Майко мила, каква огромна разлика! Ужас! Какво е това? Някакво въженце, което беше потопено в боя. Сега ще нарисува нещо, нали? Я да видим. Затваря книгата. Какво се получи? What? Това, хора, е направо брутално. Еха! Това куче се е научил на много як трик. А, какво имаме тук? Педо, което ни маха. Здрасти! И другото маха. Този сложи нещо вътре и... Папагалът го извади. Брей, браво! Даже си затвори. Emily, Emily, what is your biggest fear? That's a quick question. Какъв е страха? Клоуни. Clowns your biggest fear? Окей. Alright. О, не. Тук ще имаме пранк с клоуни. Yodi, Yodi. Alright. So I'm gonna scare Emily with a bunch of clowns and I want you to wear this and chase her. Мале, ще я преследва с тази маска. Да видим. Oh.
Wait, колко се стресна! Yo, she's getting the car, she's getting the car! Добре! По принцип, ако някой тръгне да ме гони с маска, не бих се стреснал чак толкова, защото ще си помисля, че е шега. Но ако някой с нож или някакво оръжие в ръка започне да ме преследва и няма маска, тогава би било по-страшно според мен. Оооо! Thug Life! Револвер? Бухалка? Ха-ха-ха! Какъв бияч само! Скъпа, кажи ми онези две думички, с които ще сме заедно за винаги. Бременна съм. Събирай багажа! Господин, какво правиш? Ай, кучето! Ай, ай! Ай, бързо! Добре, това ми хареса. Тихи сме, спокойно. Това брашно ли е? О, не. Мам! Ужас! Мам! Това ще бъде гадно. Ау! Добър ден, ученици! Сядайте! Знам, че вещо има уважавате. Тей, проверих тестовете от вчера. Никак не съм доволна. Пълна пародия. Има някой тук, тей, шестица, ама има и двойки. Ай! Митко, кой да те правя, бе? Двойка? Една точка не ти си за три, ама... Една! Айде, сядай. Една точка? Ужас! Как може? О, и бе! Браво, моето мичи, дала съм ти една точка от мен, защото знам, че ти го можеш да се знаеш. Мале! От някои хора. Това е ужасно. Благодаря, госпожа! Сядай. Мисля, че съм попадал на такива случаи, което е гадно. В смисъл, нито трябва да се взема, нито трябва да се дава, според мен. Колкото си скараш толкова. Оу! Новият тренд! Това го видях вече 1000 пъти! О, Боже! Какво правиш, сине? Ух! Той заболя! Ей, йо! Big dog check! Ооо! Вижте го колко е мъничко! Ей, Сладур! Не знам за вас, но аз лично предпочитам малките кученца. Имал съм и няколко големи. Само, че не съм се привързал към тях чак толкова. Не ми казвай, че ще го направиш този човек. Мале! Много обичам да гледам клипове с изкуство. И някакви спид-артове. Нека видим какво ще направи този. Вау! Слага очите. Да видим как ще му направи косата. What? Лицето обаче му е едно към едно. А дори тяло ще му направи? Окей. Добре. Подобна горе-долу риза. Слага ръце. Ау. Стана брутално. А в канала му може да видите само такива неща. Тъй като гледам, това е доста популярно. О, да! Така, такива много гледах. Не, няма да си. Ще бъда щастлив. Ще бъда богат. Не. Ще си умра сам. Ще бъда бездомен. Добре. Ще живея в кашон. Добре. Дишай. Ще живея скромен живот в нормална къща. Ще завърша по математика. Не, чак толкова зле. Няма да завършиш. Ще си взема изпита. Оу. Ще имам хубава работа. За малко. Тези предсказания са вярни. Рип! Когато си нямаш такава коса, я пресъздадеш с метла. Добре. Горе-долу.
Малко му стана в ръката накрая. Ами хора, до тук ще приключвам с днешния клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!